Жителите на Ямбол отбелязват днес празника на града, който се чества винаги на Свети Дух. Денят на Ямбол е свързан с храмовия празник на най-старата православна църква в града, Света Троица. Общоградското честване на Деня на Ямбол започна по традиция с празнична литургия в църквата Света Троица, отслужена от епископ Яротей и ямболски свещеници. В църквата бяха представители на местната власт, областната управа, държавните институции, много миряни. По-късно в сградата на културно-информационния център Безистен се проведе тържествена сесия на Общински съвет Ямбол. Днес е Денят на Свети Дух, празникът на Ямбол. За първи път празникът на града е честван през 1936 година, а от 1993 Свети Дух, Денят на Свети Дух е обявен за Ден на Ямбол. Най-напред това е празник на тези, които живеят и са израснали в сърцето на Тракия. На хората, които с труда си формират успешното бъдеще на Ямбол. Ние не само живеем в Ямбол, а живеем с Ямбол в сърцата ни. По време на заседанието бяха връчени годишните награди на Община Ямбол и на Общинския съвет, определени в навечерието на празника. Отличието за култура на името на Жорж Папазов заслужи известният български художник професор Иван Димов. Носител на наградата на Ямбол за 2020 година за значителен принос в развитието на града е Весела Пастърмаджиева, ръководител на хоровата школа професор Георги Димитров. Изключително развълнувана съм и ми е трудно да намеря точните думи, с които да ви благодаря днес. В моя житейски, творчески, професионален път съм се сблъсквала с немалко предизвикателства. Да се справя с тях винаги ми е помагал примера на моите родители, доктор Венцеслав Пастърмаджиев и Стефка Пастърмаджиева, почетен гражданин на Ямбол, всеки от които постигна върховете в своята професия и бяха и са един много труден за постигане връх. Със званието почетен гражданин на Ямбол бяха удостоени писателите Любомир Котев и Христо Карастоянов за техния значителен принос в културния и духовен живот на града, както и за развитието на съвременната българска литература. Това е най-голямата и най-желаната награда, която съм получавал през живота. Щастлив съм, че можах да я имам, защото всичко, което съм вършил през всичките тия 40 години, в които работя като журналист, съм го правил с идеята да направя нашия град по-хубав и по-проспериращ. Преди доста години в една рецензия за книгата Клуб наш съгражданин, Харлан Бибаев, бях написал рецензия, която завърша така. Светът е малък, но Ямбол голям. Празникът продължава с 15-то издание на традиционната изложба за почитателите на изобразителното изкуство Светлината, този път подредена на открито в центъра на града. Различни съпътстващи прояви, посветени на Деня на Ямбол, ще има и през следващите дни.